Това видео съдържа спойлери за Game of Thrones. Ако не сте го гледали и не искате да разберете кой умира в края на пети сезон, затворете YouTube веднага. Веднага! Филмовият бизнес е супер неблагодарно нещо. Как можеш да оцелеш 5 сезона, докато си биеш с зомбите, които искат да те заколят с брадви? Оцеляваш от отрови, от предателства, не те изгарят жив на кладата и накрая какво? Убийци от своите собствени братя. Нямам никаква идея. Минута мълчание за Джон Сноу. Дръжте сериозно. Така. За тези, които не са гледали филма, казвам, че той беше зверски нареган с меч от своите собствени братя. Пет пъти. Епизода е последван от драматична сцена 2 минути и половина, как Джон Сноу стои проснат на земята и до него има лорфичка кръв, която се стича по снега на фона на драматична музика, която засилва драматичния ефект и кара всички хора да почнат да плачат за своя любим герой. Чакай. Оставете го, че чуви Джон намира, защото той вече си е мъртъв и си е окей. Помислете за Уил, онова момче, което заби последния меч в Джон. Как ще живее той като най-мразения човек в TV сериал Ever, нямам представа. Доскоро тази роля беше яко запазена за Кинг Джофри, но и той вече е мъртъв. Официално Оли става най-тегавият тип, който го дават по телевизията. Поздравления. За друго обаче искам да стане въпрос за днес. Какво се случи с Санса Старк? Аз това не можах да разбера. В нейната последна сцена тя просто скочи от ръба на Уинтерфел и всичко приключи. Жива ли е? Не е ли жива? Какво става? Някой да ми каже, защото 8 месеца няма да мога да изтрая да разбера. Санса беше много яка. Ако Санса умре, този сериал за мен вече рязко приключва и няма абсолютно никакъв смисъл да го гледам нататък. То какво остава? Драконите са болни, хората почнаха да убиват децата си, White Walker-и навсякъде. Точно ти хареса някой герой, той вземе, че умре. Захари Бахаров го убиха 15 минути след като се появи изобщо в филма. Какво правим, уважаеми продуценти? Много ви се моля, спасете Санса Старк. Не я убивайте, не дейте, защото това ще бъде голяма, голяма загуба за всички. Тя е перфектна на всяка една сцена на Game of Thrones. Аз съм Санса Каск. Звучи ми добре. Ще бъдем готина двойка. Усещам, че в момента фенгървам супер много. Няма как. Някои неща трябва да се кажат. Ще си язним коне, ще се разцъкваме някъде из планинките. Ще си чуваме наляво надясно. Нека само да не умре. Окей, хора, толкова за сега. Това беше един супер импровизиран влог от моя страна. Трябваше обаче да ви го кажа. Надявам се да ви е харесало. Споделете ми между другото и отдолу какво мислите за Game of Thrones. Дали на вас ви е допадна финала, дали ви харесва целият филм и като цяло дали ще го гледате, ако Санса Старк умре. Thumbs up и на видеото, ако ви е харесало. Не забравяйте да видите какво става в Facebook. Чао и до нови срещи! Това ще направя аз с врата на някои от продуцентите, ако те си позволят да убият Санса Старк. После ще го хвана и ще го завия, ето. После ще го бутна от някоя висока скала.